Добър вечер, дами и господа. В момента предавам на живо от розоварна Оризово. Тук до мен е един от работниците, който беше изгонен дисциплинарно от работа. Господине, да обясните защо изгониха дисциплинарно? Ами, защото аз по принцип не съм съгласен за тази фирма. Много малко плаща. Аз не съм съгласен за 30 лева. Какво имате предвид малко? Много ли ни плащате или малко? Много малко плаща. Аз не съм за това, че съм за тази работа. Според вас колко трябва да ви дадат? Ни най-малко 450 лева. Ами, 12 часа се трепат тук мъжкари. 12 часа ли работиш, господине? 12 часа ли работиш? Да, чисто 12. За колко пари? 30 лева. За 30 лева. Това според вас е бива ли тази работа? Не знам, вие ще ми кажете. Виж какво става тук дрек. Снимайте, колега, снимайте го надолу да го видим. Ама господине, дай така, бе. Вие ще добавите ли нещо, господине? Няма, аз ще добавя. Аз тук съм, аз тук. Да, кажете. Сега. Това 30 лева. Абе, не съм съгласен с 30 лева, човек. Могло. Виж, ще тръгна сега да пушим за... Абе, двете да, момчето взема да плаща. Не съм съгласен с 30 лева. Жени ли си деца, имате ли? 5 деца имам, Колко жени? 3. Кая, бате, съм съгласен с 30 лева. Колега, снимайте малко нататък. Вие, господине, ще добавите ли нещо? Ще обърна! Могло! Не ме посягай! Ще обърна всичко, Кажете стана тук, Могло! Могло, май